Как си? Що седиш самичка тук? Една моя приятелка е погребението. Е от тази църква. Бога ги прости, съжалявам. Как се казваш ти? Цецка. Влади съм аз, приятно ми е, Цецки. И на мене. Имаш ли къде да живееш? Имам една приятелка. При нея ли спиш? Да, при нея. Ако не е тя, гледам едно бебенце. Твое детенце ли? Една моя приятелка. А ти си при нея, за да й помагаш за бебенцето ли? Да, Браво, радвам се много. тя е самичка. Един човек излагал. А ако намеря бащата... Не се говори така. Не съдиме никой, нали така? Да, Нещата се оправят, нали? А ти защо нямаш собствен дом? Какво, случило ли се нещо? майка ми и баща ми са починали. Съжалявам. Аз съм израснала в дом майка и дете. Съжалявам да го чуя. Сега ще помогна с каквото мога. Искам да купа млека, Колко млека искаш да купиш? бечки за детето, що майката нема карма. Сега ще ти помогна. Аз помагам от мен и добри хора. С какво си се занимавала? Какво си работила? Чистачка. А търсиш ли си работа сега? Дирим. Добре, ще си намериш работа, не се притеснявай. Сега ще помогна за бебенцето и за вас да имате да хапнете нещо. Ще ти дам повече парички. 250 евро. Ще Добре. Не се натъжавай. Това от мен и добри хора. Няма да се натъжаваш. Нали? Заповядай. Мерси. Нещата ще се оправят, трябва да си помагаме хората. Айде, Цецки. Чао. Без хора, Цецки. Ще се видиме. Ще се видиме.